Първо, че този въпрос много ми очудва, тъй като болницата не търгува с електроенергия. Тази електроенергия се префактурира. Да, но той получава фактура, чието подател на фактурата е ЕМБАЛ и в която пише електроенергия толкова киловата, по толкова пари прави толкова. Да. Което абсолютно ви превръща в търговец на електроенергия, защото вие фактурирате подобно нещо. Търговец на не я превръща в търговец на електроенергия, след като има юрист към болницата и той не е казал това, което вие твърдите, значи не е така. Тоест тази електроенергия се заплаща от съответния наемател. А защо нямат собствени партиди наемателите? Защото няма как да имат собствени партиди, тъй като това са помещения, които са собственост на болницата. Един наемател в едно частно жилище не си вади партида. Да, но може да си извади. Така, ако хипотетично този наемател, който е по договор примерно за една година, след една година се смени, това значи ли, че новия наемател трябва да си вади нова партида? Значи ли, че е невъзможно това? Ами, не знам. След като юриста не е казал, че този наемател трябва да си извади нова партида, значи не трябва да си вади нова партида. Тези фирми плащат ли си редовно тока към болницата? Да. Тогава защо Общинския съвет отпуска на болницата сумата, равняваща се на тоталната сума на фактурата, която Енергопро издава на болницата, а не само разликата, която е от болницата, тъй като другите пари... Към Енергопро плащаме ние, тъй като електромера партидата е на ЕМБАЛ Свищов. Да, но 20 от тези 60 хиляди лева вие сте си ги събрали от фирмите, т.е. остават 40. В смисъл? Фирмите имат определено задължение към болницата по тези фактури. Те са ви ги платили, вие имате тези пари. За да заплатите цялата стойност на фактурата, на вас ви трябва само разликата между парите на фирмата и тоталната фактура, нали така? Не. Значи Енергопро издава фактура на ЕМБАЛ Свищов. Така. Това са пари, които са натрупани с месеците, тъй като ние не сме си ги заплатили. Плюс това ние плащаме на тези примерно 60 хиляди лева, ние сме платили някъде около 1000 и няколко, 1200-300 лева лихви. Така. Тези лихви не се разпределят върху наемателите, тъй като те са си платили парите тогава, когато е трябвало. Къде са тези пари? Те нали трябва да отидат в Енергопро като част от общата фактура на болницата? Кои пари? Ако аз съм ваш наемател и имам 1000 лева този месец ток, вие дължите общ ток към Енергопро 60 хиляди лева, това означава, че аз ви давам 1000 и вие трябва да дадете 59 от вас, нали така? За да заплатите ток. По принцип е така. Това е елементарно смятане. Затова ви казвам, че щом фирмите си плащат редовно електроенергията, това означава, че от тази обща сума от 60 хиляди лева не всичкия ток е изразходен от болницата и разликата, която фирмите са ви заплатили за ток на вас, след като те си плащат редовно и не закъсняват, трябва да покрие част от тези 60 хиляди лева, нали? Покрила ги е сигурно във времето. Как тогава вие искате от Общинския съвет 60 хиляди лева, точно колкото е тотала на фактурата? А не примерно 40, защото вие сте събрали 20 от вашите наематели. Защото фактурата е за фактурите правят, като се съберат, правят 60 хиляди лева. Какво се случва с парите, които фирмите са платили за ток? Какво се е случило? Къде са тези пари? Ами с тези пари нещо друго е направено. Нали ви е ясно, че ние не се занимаваме само с електроенергия. Значи това са пари, които са отишли за медикаменти, за консумативи. Които реално плаща Общинския съвет. Общинския съвет. Общината от бюджета на общината, Общинския съвет реши да ви отпусне 60 хиляди лева с мотива електричеството. Голям проблем е електричеството. Да, обаче реално излиза, че болницата с парите, които е събрала вече от фирмите за електричество, е похарчила някъде другаде, оправила е други разходи и на Общинския съвет му остава да гласува пълната сума за тотала на фактурата за електричеството, вместо болницата да покрие част от парите към Енергопро, от парите, които е взела за електричество от своите наематели и после вече да иска от... Е много елементарно разсъждение. Тези пари ние не сме могли да ги платим на Енергопро и затова те са се натрупали във времето. Кое не е ясно? Аз нещо явно... Не е ясно, да, явно. Не е ясно парите, които фирмите са ви платили на вас за изконсумираната електроенергия. Защо не са стигнали до Енергопро? Как?
Какво значи не са стигнали до Енергопро? Щом вие сте се умели, вие щом сте натрупали задължение от 60 000 лева към четвъртия месец, примерно от времето, през тези 4 месеца на вас фирмите са ви плащали ток. Къде са тези пари? Ма ние сме плащали примерно и на фирми за медикаменти, но и там имаме задължение. Нали ви е ясно? Преди 3 години, това не знам дали ви е ясно, тази болница е имала няколко милиона задължения, които не са били само за енергетика, те са били освен за отопление енергетика, те са били и за медикаменти, за консумативи. В този период, ясно ли ви е, че тези всичките задължения се изчистват? Като на първо място стоят просрочените задължения, тъй като само за последните 3 години болницата с нейната дейност е платила не по-малко от 400 000 лева лихви за просрочени задължения. Парите, които са отпуснати от Общинския съвет, с тях сме платили лихви. Те влизат ли в тези 400 000 лева, които споменахте? Ами аз ви казах, само лихвите от просрочените задължения са не по-малко от 400 000 лева. Които обаче ги е платил Общински съвет. Ами... Да, може така да се каже. Тоест гражданите на тази община. Ами... Това са нашите пари. Да. Нали ви е ясно, че ние на година... Нали ви е ясно, че на година не харчиме примерно за електроенергия 60 000 лева? Това ясно ли ви е? Така, ясно ли ви е колко харчим? Ми средно между 15 и 17 000 лева на месец, това, което видяхме ние по фактури. Примерно. Тоест... Те ги изгорихте тия 17 000 лева ток. Работят 2 етажа и 5-6 отделения. Ми, ако бъда груб, това е много тъпо разсъждение. Какво значи работят 2 или 3 етажа? Колко са 6 отделения, мисля, че работят? Да. Добре, колкото и да са, въпроса е за 6 отделения, това са 17 000 лева ток. Голяма част от този ток е през зимния период. Тъй като вътрешната ни инсталация, аз го говоря от 3 години, че вътрешната ни инсталация е абсолютно неефективна. Добре, а с задълженията за вода, какво се случва? Кога болницата ще плати на ВиК близо 100 000 лева, които вече пак дължи? Когато имаме пари. И вие можете ли да платите нещо, ако нямате средства, с които да го платите? Ето го отговора. Просто казваме, нямаме пари. Като отидете в магазина, имате 2 лева, можете ли да си купите продукт салам за 10 лева? Не, нали? Как да го направим ние това нещо? Тоест болницата няма как да плати водата си. В момента да. Ако това доведе до разклащане и до трудности в другото дружество, то не е важно. Някой да мисли болницата. И да ви кажа, цялата общественост е ангажирана такава в болницата. Просто ВиК някой да мисли болницата, не. Какво ще да се случи, ако ВиК не беше общинско предприятие, а беше държавно? Може ли да предположите? Това, което се случва примерно с Енергопро. Общината дава едни пари и се плаща. Или ние даваме. Към ВиК имаме задължения, ние си ги признаваме тези задължения, те са си задължения. Но проблема е друг. Проблема е, че МБАЛ Свищов, търговското дружество, или стационара, или болницата, както искате, така го интерпретирайте, то е едно и също, не е захранена отделно от централната канализация на града. Тоест, чистата вода, ВЕТО, което влиза в болницата, захранва абсолютно всички помещения, които са в тази сграда. Тук има около 40 практики, които са в доболнична помощ. Това са еднолични търговци или дружества. Тук има най-вероятно и други наематели, които са извън наемателите на болницата, които разходи ги заплаща единствено и само те се калкулират на болницата, на търговското дружество МБАЛ доктор Димитър Павлович, тъй като партидата или централният водомер, който се намира извън болницата, е един. Тоест вие плащате водата и на собствениците на помещенията, и на наемателите вашите. Две думи, болницата не плаща тези задължения, защото не иска да плаща задължения, които не са реално нейни. Не, това е много грубо казано. Не плащаме, защото в момента поне нямаме такъв ресурс. Паричен ресурс, с който да поемем. И да имате го считате за несправедливо. По принцип да.
Несправедливо е, нали, ви ако живеете в жилищен блок, нали, не сте съгласни да плащате общия водомер и след това да ходите да си събирате парите от другите, нали? Няма да сте съгласни.